Здравейте, приятели! Аз съм Вероника и днес аз ще се пързалям на село. Направила съм си смок леко пързалка и в момента търся топлик. А, ето го, там са. Взимам найлоните. Не знам дали ме виждате от слънцето. Нали съм обърнала камерата. И ето, вижте къде сме. И сега на село. Стои сме си направили малко леко, се казва Тони. И много хубава пързалка. Вижте как докъде е. И сега съм седнала. И гледайте сега! Най-якото! Това беше много яко, нали? Искате ли още? 100 пъти! Айде, Саш, видиме. Оф, ето го найлона. И този е последния път. Така че, после, ако искате, напишете ми в коментарите къде ли да се снимате, пързаляйте се, каквото искате прави. Айде! Това беше по-бързо, хора! Чао, чао! До нови срещи!